Тази вечер да слушате Словото. Моля ви се. Първо Йоанна 5 глава. 18-19 стих. Знаем, че всяка неправда е грях. Има грях, който не води към смърт. Знаем, че всеки роден от Бога не съгрешава. Но онзи, който се е родил от Бога, пази себе си. И лукавият не се докосва до него. Знаем, че ние сме от Бога и целият свят лежи в лукавие. Искам да се спра само на този пасаж. И вижте, Божието Слово казва, че който е роден от Бога, той не съгрешава. Някой ще ви каже, но брат, ние сме от плът и кръв, можем да съгрешаваме. Да, можем. Аз не ви говоря за осъзнат грях. Аз не ви говоря някой да съгрешава от незнание. Но аз искам да ви говоря, когато съгрешавате от знание. Всеки един, който е роден от Господа, той не съгрешава. И вижте, когато ти съгрешаваш, ти отваряш врата на дявола. И после се чудите. Защо идват неприятности в живота ти? Защо все винаги работите и все понякога не успявате да отделяте това, което сте замислили, да отделяте? Защото дяволът идва да открадне, да заколи и да погуби. В Йоанна 10:10. Дяволът идва да открадне, да заколи и да погуби. Вие знаете ли, че на този свят, на тази земя, тук на тази земя царува дяволът. Библията го описва като князът на този свят. И че нашата борба не е срещу плът и кръв. Вижте, дяволът иска вие да бъдете далеч от Бога. Дяволът иска вие да бъдете далеч от Бога. За да може вие да не бъдете спасени. Повярвайте си, адът съществува. И тези, които са без Господа, те отиват в погибел за вечни векове. Знаете ли, че дяволът иска да ви заслепи очите, за да не познаете истината. Понеже Божието Слово казва, ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Истината ще ви направи свободни. И тази вечер съм тук да ви говоря, че истинският християнин, роденият от Бога християнин, той не съгрешава, но пази себе си. И вижте, по-долу казва, пази себе си и лукавият не се докосва до него. Вижте, когато ти не съгрешаваш, когато ти не живееш в грях, лукавия не се докосва до него. Защо? Помните ли, когато Йов живееше един благочестив живот и Сатана отиде да се допитва до Бога. Вижте, дяволът не може веднага да нападе Йов. Защо? Защото той под закрилата на Бога. Защото той живееше един праведен живот и Бог го обградил от всякъде. И за да го нападне дявола, той отива първо да се допитва до Бога. Помните ли тази история за Йов? Кой това се знае? И вижте, когато дяволът отиде до Бога да се допитва, Бог каза, вземи го, но не посягай върху живота му. Не искам да разправя историята на Йов, но искам да ви казвам, когато ти не съгрешаваш, когато ти не живееш в грях, когато ти следваш Бога, ти си под закрилата на Господа и ти не съгрешаваш и ти оставаш в закрилата на Бога и лукавия става далеч от тебе. Вижте, Божието Слово казва,
че нашата борба не е срещу плът и кръв. Тази вечер съм тук да ви открия тайните на дявола, който той иска да ви заблуди. Понякога, когато искате да идвате, примерно, на служба, нещо ще се случи в живота ти. Някой ще ти звъни, някой ще ти дойдат на гости. И просто той не те оставя да идваш в църква. Понякога искаш да се молиш. Да, понякога те мързи, не искаш да се молиш. Точно това е дяволът. Разбирате ли? Той не иска ти да пребъдваш в Бога. Той не иска ти да четеш Неговото Слово. Той не иска ти да следваш Божият път. Той иска ти да бъдеш загубен. И тази вечер съм тук да ви предупредя да пребъдвате в Господа. Тази вечер съм тук да ви предупредя да търсите комуникация с Господа. Тази вечер съм тук да ви казвам, че Бог много ви обича и Той чака вие да се обърнете към Него, за да може Той да извърши делото си с вас. Знаете ли, Бог никога няма да ви изостави, понеже Той е баща. Кой знае, че Бог е баща? Той е баща. И то любящ баща. Ние имаме земни бащи, плътски бащи, биологични бащи, но ние имаме един духовен баща, който Той се грижи за всеки един от нас. Знаете ли, Божието Слово казва, но първо търсете какво? Неговото царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се прибави. Всичко останало ще ви се прибави, защото Той се грижи за всеки един от нас. Защото Той иска тази вечер ти да му дадеш сърцето си. Той иска тази вечер ти да го познаеш. Той иска тази вечер да ти се открие. Той иска тази вечер ти да си отвориш сърцето за Него. И точно тази вечер е темата фалшиво християнство. Ако ти тази вечер до сега си служил на Господа фалшиво или по навик, тази вечер е време ти да се покаеш пред Господа и да казваш: Господи, искам да те позная. Втората точка, която искам да ви говоря, е в 1 Йоанна 3 глава, 6 стих до 10. Вижте какво казва Божието Слово. 1 Йоанна 3 глава. 6 стих. Само прелиствайте от другата страна. Никой, който пребъдва в Него, не съгрешава. Вижте. Никой, който пребъдва в Него, не съгрешава. Никой, който съгрешава, не го е видял, нито го е познал. Дечица, никой да не ви заблуждава. Който върши правда, е праведен. Който, както и Христос е праведен, който върши грях, от дявола е. Защото дяволът от начало е съгрешил. Затова се яви Божият Син, за да съсипе делата на дявола. Никой, който е роден от Бога, не върши грях. Защото неговият зародиш пребъдва в него и не може да се грешава, защото е роден от Бога. По това се разпознават Божите чада и дяволските чада. Който не върши правда, не е от Бога. Също и онзи, който не люби брат си. Вижте, имаше една система тук на земята. И тази система е била, когато Адам и Ева предаде властта на дявола, на Луцифер. И когато те са предали властта на дявола, смъртта влезна в човека. И след като смъртта влезна в човека, почнаха хората да умират. Понеже Бог е създал човека съвършен, Бог е създал човека вечен, Бог създал човека несмъртен, безсмъртен. Но тъй като Адам и Ева са съгрешили и са предали властта на Луцифер, на дявола, по такъв начин влезна грехът. И грехът е зачнал и родил смърт. И вижте, Библията казва: за това се яви Божият Син, за да съсипе делата на врага. И вижте, когато Той е бил на кръст Исус Христос, от тогава дяволът е бил сразен
и победен. И Той те е дал властта. Вижте, Той пак е върнал властта, която имахме в Адам и Ева. Той пак ни е върнал. Но вижте, Той е върнал властта само на тези хора. На кои? Тези, които вече не се грешават. Тези вече, които не се грешават, понеже грехът е смърт. И затова тази вечер искам да ви говоря, че тези се грешават, които са фалшиви християни, които казват само, че са християни. Нищо друго. Нито го следват, нито търсят лицето му, нито искат да го следват, а само искат да идват в църква, да хвалят Господа, отиват си в къщи и те са си същите. Точно тази вечер искам да ви казвам, че фалшивото християнство няма да наследи вечният живот. Няма да наследи Бога. Няма да отива на небето. Библията казва, не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Божието царство, а тези, които търсят волята на Отец. Волята на Отец. Вижте, просто вие трябва да си задавате въпроса. Къде стоя? Къде съм? На кое ниво съм? Има хора, които са 30 годишни вярващи, но на едно място буксуват. Знаете ли защо? Знаете ли защо? Защото нямат глад. Защото нямат жажда за Бога. Нямат глад за Бога. Един гладен, един жаден християнин, той търси Бога. Той рови Библията. Той иска да знае тайните. Той се заключва в една стая и се моли и иска комуникация с Господа. Такъв човек ще расте. Такъв човек Бог ще има. Бог ще дава помазание на такъв човек. Ето защо има по 30 годишни християни и не растат духовно. Те имат една система. От църква в къща, от къщи в църква, от църква в къщи, от къщи в църква. Просто това им стане една система. Разбирате ли? По навик. Служат на Бога по навик. Защото трябва да го направят. Разбирате ли? Но Библията казва лично взаимоотношение с Господа. Ма някой ще каже, ма брат, как да го направим? Когато ти ще казваш, Господи, аз предавам изцяло живота си в твоята ръка. И аз искам да те следвам. Искам да бъда спасен. Помогни ми как. Вижте, ние нямаме сила. Ние нямаме сила за нищо. Примерно, аз нямам сила за промяна. Когато Бог дойде в моя живот, аз си казах, Господи, аз не мога да оставя нито цигари, нито алкохол, нито каквото и да е било. Но знаете ли, за Господа няма невъзможни неща. За Господа е всичко възможно. Когато Бог дойде в моя живот и ми каза, и ме призова да му служа, аз казах така, Господи, аз не мога да го направя. И Бог ми каза, ако ти не можеш да го направиш, аз ще го направя. Знаете ли защо? Защото ние нямаме сила. Но Божието Слово казва, за всичко имам сила, чрез онзи, който ме подкрепява. И ето тази вечер бих искал да ви засвидетелствувам, понеже когато Бог ме е призовал, аз му казах, Господи, ще ти служа. Но не знам. Не съм учил, не знам по какъв начин, как ще нахраня този народ, какво ще говоря на този народ. И знаете ли, той ми даде един пасаж от Божието Слово, който никога няма да го забравя. И това е в 1 Йоанна 2 глава 25 и 26 стих. И там Божието Слово казва, теб няма нужда да те учи някой, но помазанието, което ти си приел, той ще те води и той ще те изучава. Понеже ако ти се оставиш в Божията ръка, Бог е този, който ще те оформи. Бог е този, който ще ти дава напътствия и видение духовно. Къде си и къде трябва да ходиш. И Бог ще ти открива тайни. Бог ще ти дава от Словото си. И Бог ще излива духовна манна в твоя живот, за да го познаеш. И това е много важно. Това е много важно. И тази вечер съм тук, за да свидетелствувам с живота си. Как Бог ме докосна, как Бог промени животът ми, как Бог ми се откри и как Бог ми каза, дай, следвай ме. Следвай ме. Знаеш ли, когато Бог идва в живота ти и ти не си готов да го следваш, Бог от тогава, независимо с какви изпитания, но Бог така ще направи, че ти трябва да го следваш. Знаете ли, има един пример от Божието Слово и това е Йона. Помните ли, когато една голяма риба погълна Йона? Защо? Защото Бог го праща в Ниневия. Отиди да проповядваш.
Но Йон каза, не мога, Господи, и той побегна. Качи се в един кораб и побегна. Но знаете ли, Бог издигна бури, това означава проблеми. И всички, които бяха в този кораб, се събраха и го хвърлиха в морето. И Бог приготви една риба, която го погълна. И той е бил 3 дни и 3 нощи в корема на рибата. И вижте, много християни днеска са още в корема на тази риба. Понеже Йона се осъзна за 3 дни и 3 нощи. Той се осъзна и той се е покаял пълно покаяние. И след като се е покаял, обърнете внимание, той беше в плен, в корема на рибата. И след 3 дни, когато той се е покаял, накара рибата и го изплил на сушата. Бог накара рибата и го изплил в сушата. А знаете ли колко християни днеска са още в корема на рибата? Още в корема на рибата. Отзад все още ще говорите ли? Тихо. И все още не могат да излизат от корема на рибата. Защо? Идват си в църква, слава на Бога. Амин, халелуя. И отиват си в къща. Седат си в корема на рибата. А в корема на рибата има слюз, има неща, които той си седи в тази кала. Той си седи в тази мръсотия. Слава на Бога, слава на Бога. Единствено можем да кажем слава на Бога. Нищо друго. Разбирате ли? Седат си в корема на рибата и чакат. Но слава на Бога за Йон. 3 дни той се покаял истински. И Бог накара рибата и го изплюл. И вижте, когато го изплюл, искам да ме разберете, искам да схванете това, което ще ви кажа. Когато той го изплюл, от тогава той отиде и извърша волята на Бога. Разбирате ли? Когато той го изплюл, от тогава отиде и извърша волята на Бога. Значи ние, вижте, какъв е изводът? Изводът е, че Бог от първото го пращаше. Той отказа. Второ, когато той отказа, имаше бури в живота. И след бурите, той е стоял 3 дни в корема на рибата. И след 3 дни, той беше изхвърлен на сушата и отиде и извършил волята на Господ. Има ли тук хора, които са в рибата? В корема на рибата? Има ли такива хора на това място? Ако има такива хора, покайте се. Покайте се. Защото Бог е верен и праведен. Знаете ли, ти не си създаден на тази земя единствено да си седиш на петната и да не правиш нищо. Знаеш ли, не случайно ти си на този свят. Не случайно. Знаеш ли защо? Понеже ти преди да се родиш, Бог знае пълни дни от живота. Колко ще живееш? Вижте, ти още не съществуваш. Бог знаеше пълните дни от твоя живот. Искате ли да го прочета? Псалом 139.